Ще го бутне с лицо. Не, ще го избута. Те са прасетите. Ръка си прасетата. Това го измиваш и става беличко. Айде, Афанаш. Това как ти се? Да, прибрас ги. И там има още две. А, са пълни от кучета. Още две пасенца. Бабо ми той има отсидител, само едно пасен малко. В квартала, бе. Да, в квартала. Този камион тук не е мъртен. Не има пара за бензин. Прасетата, прасетата! Рух, рух! Прасетата, прасетата! Как се замахтираме? Къде? Не е там. Боже, да си Вароне. Да, това са малки просто. Я виж тук прасенца. Я виж там. Я виж там прасенца. Тук, тук. Бе, мама.